Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Крафтър и днес ще продължа втория епизод от вчера. Днес съм решил да копам в мина, че ми трябват емералди и камъни да се здобия. Само да си намеря къде ми беше мината, че вчера я направих за бързо и не помня къде я сложих. Ето към май беше. Да, ето я. Така да осветлим малко. И да продължаваме да копаем. Още от пристигането ми ме посрещат топо зомбитата. Така. Да почнем да копаем надолу. И днес отново съм решил да снимам в Buttercraft. Самия сървър ми харесва много. Имам си къща. След малко ще ви покажа. Вече си направих и покрив. Пода си го оправих. Развих се малко повече. Вече има и нов, сложили са нов пулгин. Ето виждате тук на статс как е направено. Доста по-яко е. Ето вие виждате, пише колко онлайн играчи има. 29 в момента, колко кил имам аз не ходя на PvP. Колко вод, аз не водвам. И Power, това не знам за какво слуша това Power. И намирам Iron. Започвам добре. Така, продължаваме. Да, има и скилове, това е като пулгин. Колкото повече копаете, ще вдига мининг скил. Има си специално за дървата мининг скил. Почти за всеки занаят има апгрейдване на скил. Ето тук долу виждате как Бран Крейл е вътнал за сървъра и е спечелил $2000 или 250 XP. Като вотвате за някой от сървърите, вие получавате като бонус нещо като награда и за кефите. Ето аз вече съм на 9 скил от мининг, но нещо съм запеснал, тук няма никакви емералди. Не, въглени да намеря, пак ще е добре. Какво да кажа още? Този път мисля, че ще имам време да ви разведа из всички ларпове, защото вчера разбрах, че има като си активирам едно нещо на самия ми акаунт, имам право да снимам повече от 15 минути и вече мисля, че мога да ви разведа из всякъде. Вече горе-долу познавам, задобрявам към снимането. Тук пая още няколко квадратчета и се разведа и спалновете. Явно е, че нищо няма да се намери тук. Така. И сега отиваме на LARP Battle Dome. Така, изчакваме 5 или 4 секунди, зависи. Така, ето тук, за сега е затворен, не знам това дали е минигейм, сега тук има табела. Така, Battle Dome се прави само събота и неделя от 20 часа. Значи това е нещо като евент, се пада. Сигурно е PvP евент. Сега отиваме на Battle Lodge. Опа. Това е стъклен купол, който под
батъла сме. Така. Ето виждате, той се раздели на няколко сезони. Тук е зимата, тук е пустиня, гора, джунгла. Направено си е яко. Така. Сега отиваме на Warp Bedrock. Той има и друго. Да, това ви Warp Bedrock. Бай. Това е значи някаква база тук. Не го видях последното. Извинявам се. Така. Това е мостра, истинска такава база. Може да закупите от Warp SMS. Ами това е, ви демонстрират каква къща можете да си направите и може да си закупите. Така, нека отидем към втория етаж. Направено си е хубаво, уютно е. Има си доста честове, точно за PvP къща, така за Faction. Ето тук има още някакви табели. Зад обсидиана има Bedrock, така че можете да декорирате с каквито блокове си харесват. Това е хубаво. Сега отиваме на Warp Commons. В описанието ще, ако ви интересува плагин, текстурен пака ми, който го използвам, ще го сложа като описанието, ако искате да си го сложите, ако ви харесва. Не е един от най-хубавите, ама на мен, лично на мен си ми харесва. И ето ги командите, това са за BuilderGod. Commands, Innovasi, Fixal, Enchant, Feed, Craft, Hit. Тук е Kit, Builder, Sword, Shepherd, Fire 2, Full Armor, Protection 4, Fire Pro 4, Unbreaking 2, 8 God, Apple, това има Potion и Yopa Bow. И това е Kit Options и Extra Homes. Това е за Winter King. Commands, Innovasi, Fix, Enchest, Feed, Extra Homes. Тук е за китовете Sword, Shrap 4, Full Armor и Protection 4, 2 God, Apple, Potions. Така, и остана последното Ender World. Има командите Innovasi, Fix, Enchest. Задръжте XP-то след умиране, Craft, Extra Homes и това е Kit, Ender, Sword, Shrap 4, Fire 2, Full Armor, Protection 4, Fire Pro 4, 4 God, Apple, Potion, Opal, Ball. И това е за командите. Сега отиваме на Warp End. И така виждаме Hammer 142, тук явно е PvP. Няма да слизам, защото се му убият. Така, ето вие го виждате. Опа, слезнах. И сега наблюдавайте как умирам. Той няма да му нападне. Нападнала. Happy End. Направих една от грешките, но карате си наваксвам нещата. Все пак аз бях само с Kit Start. Така, отиваме към следващия Warp. И това ще е Warp Event. Така, Warp Event е направено доста добре, на мен ми харесва. Прилича ми малко като на минигейм стая заради това. Иначе си е направено доста класно, не знам дали е теглено, но едва ли. Така, отиваме следващия Warp е XP.
този LARP XP, ето табела, тук давате $2000 и получавате 825 XP. В което тези XP можете да слагате си тук айтема. И от тук отстрани ви излизат това за определен левел какъв енчант. Можете да си енчантните меч, кирка, брони и разни такива. Сега отиваме на LARP Fishing. На този LARP Fishing до сега не съм ходил, но ето от тук си купувате водица и започвате да ловите. Да видим аз ще успея ли да хвана поне една риба. Изчакваме. Чакаме да клъвне рибата. Може да се забавим. Идва, ето. Хванах една риба. Така, продължаваме с следващия LARP, той е LARP Food. Вече сме почти по средата на LARP-овете. Ето го LARP Food. Ето тук се убивате животните и си взимате храната. В първи епизод ви бях показал LARP Food. Първо класно убиване на животни с въдица. О, убих. Това е. Така, продължаваме с следващия LARP Help. Така, на LARP Help е, тук има си за Faction. Дали да ви ги чета? Добре, ще ви прочета. Значи, правите си Faction, като напишете в креата и името на Faction-а. Второ, отивате до Home и пишете в Claim A. Трето, почвате да обикаляте около базата ви. Четвърто, пишете в Claim A, за да се спрете. И 5, вече имате Protection. Така, този Protection е като резиденция, един вид на вашия Faction, базата. И тук си има забележка, за Climb се изисква Power. Ето какво значи, за какво служи този Power отстрани. Така, от един вод получавате 5 токена, ето го вод, напишете вод, тук ви излизат линковете, цъкате ги и ви се отваря страницата, няма ги отварям. Така, с тези токени може да купите нещо от Shop, така напишете токен, за да проверите колко токена имате. Аз не съм вотвал, тъй че няма да имам токени. В края на месеца човека с най-много вод печели 100 дп. С това дп не знам какво се прави, явно нещо като пари, не знам. Така, тук са стафовете на сървъра, ето го оунера, админа, мод, хелпър. Ето и за всеки от стафовете си има Skype. Ако искате ми пишете за някакви проблеми, ако имате, или искате желаете да станете ранг. Така, продължаваме с следващия LARP и той е Jump. Няма да го минавам джъмпа, и без това не мога, не съм добър по джъмповете. Ето това е Jump, ще пробвам един път да го мина. Ако успея. Началото започва easy. И тук сега гледате как падам. И това беше. Jump. Така, продължаваме следващия LARP, той е Mob Arena. До сега не съм гледал какво става там, не съм ходил, не съм се заинтересувал. Сега да ви покажа на вас какво стана. Mob Arena, LARPing to the arena not allowed. Явно арената в момента е в ремонт и няма как да я видим до сега. Отиваме на PvP.
Сега сигурно на половината сървър ще бъде там. И ето, това е Warpaint. Няма смисъл, не знам за какво са направили PvP и End. Повече варпове. Така, сега продължаваме с Warp Repair. Warp Repair е основно сигурно е направен с наковални. Сега ще видим, да, ето. С тези наковални, ако са ви чупени броните, цъкате върху тях, слагате тук и то ви изписва такова разни. Имате за XP, има разни неща, които трябва да ги оправяте. Просто да си възстановите айтъм, ако ви е чупен. Така, отиваме на Warp Shop, да видим Warp Shop. Аз мога да си купа нещо, имам $525. И ето тук, ето виждате Warp Shop. Така, продават се спаунери, които струват бая пари. Тук има така, ето виждате. Има и втори етаж на шопа, тук е за храна. Ето. Аз може да си купа Glowstone. Ето много пари е. Изхарча половината пари, ама ще купа. Така. Ето това беше Warp Shop. Сега продължаваме напред с Warp SMS. На Warp SMS сигурно са записани цените за всеки ранг. Така, ето Builder PvP 125 дъпа, 6 лева, номер, тук текст, така, тук за 100 дъпа, 4 лева и 80 стотинки е равно на... Ето тук си по... аз тук наравно. И тук ето го номера с текста. Тук за 50 дъпа, за 2,40 е... А това Builder. Така. И така. Тук е, няма място на ник, напишете вашето име. Така, тук какво е това? Свържете се с админ, за да си купите Builder PvP Bedrock Base 735 Points Bedrock Home. Warp Bedrock, ето както го посетихме този Warp. И сега продължаваме напред с Warp Sprint. Това е нещо като Jump. Пак няма да го мина, защото не мога. Ето го Warp Sprint. Той е свързан с Warp Event. Ето тук продължавате, така бягате. Това е нещо като евент. В принцип го използват за награда, така. Когато има евент, пускат тук и вие, който стигне първи до края, печели награда, определена от админите. И така. Ето, тук се спирам и отивам на следващия Warp. И то е Warp Token. Отиваме на Warp Tokens, той е предпоследния Warp. Warp Tokens ние го посетихме, значи няма смисъл от него. И Warp Trade. Warp Trade, самия Warp е измислен като за цел да не ви крадат айтъмите, защото в много случаи може да ви се е случило на вас. Например, мятате си е така, с някой приятел сте на спауна, метните го и някой друг ви го вземе. За цел е направен този Warp. Стъпвате на тази почка и ви се вдига. Мятате на своя приятел и няма как да ви го вземат. Защото това се вдига и това и няма как да влезе. За тази цел е направен този Warp. И ето този епизод ви показах. Бях първоначално в мината, намерих малко айрон, показах ви всички ларпове и сега да завършим клипа в моята къща, да ви я покажа. И ето тук си подобрих пода.
Направих, вече си имам и покрив. И така завършва този клип до следващия